Здравейте и добре дошли в RacingBG. В предаването днес европейските GT4 серии стигнаха до Red Bull Ring, която се оказа най-успешната писта от началото на сезона за София Car Motorsport, а Едуард Антон се качи на подиума. Дъждът направи писта Русе още по-интересна на преварата, а феновете се насладиха на оспорвани битки в отделните класове. Едва ли има любители на високите скорости, които да не са чували за екстремната писта Red Bull Ring в Австрия. Красивата комбинация от изкачвания и спускания, 9 завоя, 4 зони за изпреварване и 4 дълги прави, я нареждат сред най-трудните трасета в света. Сгушена в полите на австрийската област Шпилберг, Red Bull Ring винаги е привличала вниманието на световната състезателна общност. Тя е основана като Йосте Райхринг и е домакин на 18 поредни големи награди на Австрия от 1970 до 1987 година. През 95-та и 96-та трасето е скъсено и прекръстено на А1 ринг и от 1997 до 2003-та е домакин на голямата награда на Австрия. През 2004-та година трибуните и сградите на Пит Лейна са съборени, а 4 години по-късно трасето става собственост на Дитрих Матешиц, който започва мащабна реконструкция, но запазвайки цялостната конфигурация. През 2011 година пистата е домакин на кръг от шампионатите на DTM и Формула 2. През юли 2013 Red Bull обявяват, че Гран-при на Австрия ще се завърне в календара на Формула 1 през следващата 2014 година на вече преименуваната писта Red Bull Ring. Трасето е с 307 км състезателна дистанция, а най-отличителната черта е в надморската височина – 60 метра разлика между най-ниската и най-високата точка. В центъра на пистата има огромна 50-тонна статуя на бик, минаващ под арка. Направена от рециклирана стомана от стари самолетни хангари, а рогата му са позлатени. Около пистата са разположени много голф игрища, хълмовете са готови за маунтин байк, парапланеризъм и ски бягане през зимата. Австрия винаги е била държава силно свързана с Формула 1. Достатъчно да споменем имената на Йохен Ринд, Ники Лауда и Герхард Бергер. Затова на състезанията винаги се е събирала многобройна публика. Освен това, много хотели в областта са ремонтирани и обновени, за да могат да поемат големия брой туристи, пристигащи тук за различните състезания. Сезонът в европейските серии GT4 отива към средата си, а битките по пистите показаха, че все още няма ясно изразени фаворити, но доста пилоти могат да се оплачат от това, че не успяха да реализират потенциала си. На Мизано новата кампания стартира с рекорден брой автомобили. Българският пилот Павел Левтеров се завърна в европейските серии GT4, а София Car Motorsport повери своя син R1 на Бианка и Еди Антон. Както в Италия, така и на Бранс Хетч, звездите на Екрис се оказаха най-постоянни в битката за място на върха на класирането, а Левтеров и новият му съотборник Джон Луис Джаспер се оказаха изключително близо до подиума. Бианка и Едуард все още трупат опит в много силната конкуренция в GT4, но с всяко изминало състезание двамата стават все по-бързи, като Еди е сред лидерите във всяка една квалификация. Специално на Brands Hatch, двете състезания за София Car Motorsport се превърнаха от обещаващи на превари в пропуснати възможности. Дали обаче австрийската класика Red Bull Ring ще промени това и отново ще можем да се поздравим с български успехи в европейските GT4 серии? Последните няколко състезания имахме доста сериозни удари и завъртане, излизане с голяма скорост в зоните за сигурност. И това всъщност донесе до доста проблеми по автомобила, които ние си мислихме, че бяхме отстранили, но откриваме все още места с скрити пукнатини, която една от които всъщност направи проблем след минаване по-тежко през шикана. Имахме проблем с един от механизмите на автомобила, който се наложи да бъде ремонтиран. В момента приключваме с оборудването на автомобила за първото състезание. Вчера на тренировките успяхме да направим доста добри времена на сухо. Смятам, че сме много добре подготвени. Дъждът, така, слава Богу, се отиде, защото това е още един елемент, който допринася така риск в сложната обстановка на автомобилното състезание. На квалификацията днес Еди се справи също доста добре, даже на една от квалификациите е първи в своя клас. Да, така е.
Очаквахме да е първи в другата, защото, както казах, вчера имахме и двете свободни тренировки, пето време в цялото класиране. Само три Макларена и всъщност Астън Мартин, нашите английски приятели, бяха пред нас, което така доста ни мотивира и ни зарадва. Автомобилът много добре му пасва Red Bull Ring. Писта е много равна, с много интересни сезони за спирания. От голяма скорост се спира до 0 няколко пъти. И това ни дава известно предимството. Нашия автомобил е един от най-добрите спирачки в шампионата. Еди успя да се прави много добре втората тренировка. Всъщност последната обиколка един от КТМ-ите сложи сухи гуми, което за мен беше доста рисковано и направи най-добро време, но в тази най-добра обиколка е била на жълт флаг. А при жълт флаг максималната скорост, която може да се управлява автомобил е от 80 до 90 км в час. Така че времето му беше анулирано и благодарение на това сме на първа позиция при аматьорите, седми в генералното класиране за утрешното състезание. Еди, много добро представяне в тренировките вчера и много силна квалификация. Доволен ли си от резултатите? Да, доволен съм. Вчера беше отличен ден за нас. Бяхме много бързи. Записахме 2-5 места в генералното класиране и първа позиция при аматьорите. Но в първата квалификация имах лош късмет. Гумите не бяха в най-добрата си форма. Нямахме нови гуми за квалификацията, затова и не бях толкова бърз, колкото очаквах. В първото състезание ще стартирам от 26-та позиция в общото подреждане, но съм сигурен, че ще успея да спечеля много места в класирането. Доволен съм от това класиране в квалификацията, защото знам, че мога да направя много изпреварвания. Така че, в крайна сметка, не е лошо. Харесва ли ти Red Bull Ring? Да, пистата много ми допада, защото отговаря на стила ми на пилотиране. Какъв е твоят стил? Например, не ми хареса Мизано, защото там имаше големи и агресивни бордюри. Не бях свикнал да ги използвам. На Brands Hatch пък има сериозни изкачвания и спускания. Има спускане право надолу след първия завой, слизаш 20 метра надолу. Там също имах проблеми с адаптацията. Но на Red Bull Ring всичко се получава добре. Павка, след първата квалификация май не си много доволен. Ами, за жалост, това ще се окаже един от най-трудните уикенди за нас, тъй като колата въобще не е подходяща за това трасе. Както знаете, Red Bull Ring има едва 7 завоя. Повечето от колите са доста по-мощни от нас, имат голямо преимущество на правите, Макларените, Астън Мартините, всичките тези големи марки. Докато при нас ние сме с атмосферен двигател, повечето коли са с принудително пълнене, което дори оказва голямо влияние дали караме сутрин или след обед. Например, сутрин колата ни е с около 5-6 км в час по-бърза като максимална скорост. И за момента имаме доста проблеми, с които трябва да се справяме. Обикновено сме между първото или второто проше в цялата група, но сякаш целта ми е да стигна до топ 5. Очертава се да е доста трудно, тъй като моят съотборник не е професионален пилот, а едни от първите екипажи са групирани с двама професионални пилоти, т.е. моята задача е още по-трудна. Трябва да успея да направя някакво изпреварвания и да запазя по-предните позиции, за да мога да му предам колата възможно най-напред. Стигнахме до петото състезание от сезона в европейските серии GT4. Първи старт на Red Bull Ring. Рикардо Ван Дер Енде атакува лидерите от по-задна позиция, но Мерик и Хюсман с двата Макларена пред него се задържаха начело в първия завой. Няколко контакта в колоната, както в челото, така и по-назад. Завъртане след инцидента, в който участваха няколко коли, като сред пострадалите е Едуард Антон, който потегли 26-ти. Дарио Чераци се завъртя, след като беше атакуван вътрешна страна от две коли на КТМ. Още един пострадал автомобил, но това като че ли е друг инцидент. Това е Макларен с номер 10, шотландецът Фреди Хъчесън, който е невредим след удара. Става про за излизането от завой номер 1 и спринта към втория завой на Red Bull Ring. Не, на спирането завой номер 2, дали обаче беше ударен или се закачи с някой от своите колеги? Хъчесън се опита да потърси по-добра траектория през кривата, която извежда към спирането завой номер 3, но просто не се получи. Още веднъж това, което стана на завой номер 1. Антон също закачи Чераци, докато се опитваше да се измъкне от мелето в зоната на ускорение след завоя. Еди Антон беше затворен в първия завой, а в този инцидент участваха поне три коли на Порше. Чераци отпадна веднага, както и Хъчесън, който спря малко по-нататък с втория удар.
ended up alongside poor Dario Stat, number 10 McLaren from Equipe Verschuur. That was due to be taken over by Hungarian racer Shaban Moore. Румънецът Умбра Реско е това, който всъщност се удари с Антон след излизането от първия завой. Машалите вече разчистват трасето, а Чарати няма да стигне далеч. Кола на сигурността, докато бъде разчистена пистата. Рестарт на състезанието, но лидерите трябва да изчакат началото на зоната за рестарт. В това време вече имаме един автомобил в бокса, въпреки че прозорецът за спиране в пита все още не е отворен. А при рестарта Ван дер Енде успя да излезе на втора позиция. Up the hill and it's McLaren, BMW, McLaren. И холандецът запази това класиране, въпреки че беше сериозно атакуван. Анди Мерик обаче няма да се откаже от това да си върне второто място. Атака на дългата права, но и тук Ван дер Енде запазва вътрешна траектория, а с нея и второто място. В крайна сметка обаче Мерик атакува от външната страна и заради по-високата скорост и по-доброто сцепление на Макларена, Мерик излиза напред. Страхотна атака на Andy. Luke Brahms and likewise Stephen Patrick will be taking over from Andy Merrick. There is a gap also clear. Нова атака на спирането за завой номер 1. Жером Демай от вътрешна страна, Мат Никол Джонс от външната, между тях една от колите на КТМ. Контакт и Никол Джонс излиза в зоната за сигурност. Но инцидентът е по-сложен, отколкото изглежда на пръв поглед. Финландецът Емил Вестман се оказа затворен от двата Астън Мартина, като затиснат Демай в завоя. А сякаш Никол Джонс не го видя в края на зоната за спиране и влизането в завоя. Дали пък Демай не даде старта на този инцидент с това, че взе най-вътрешна траектория на влизането в завоя. Още веднъж инцидентът между тримата и Никол Джонс и Вестман спряха твърде късно, но това не им помогна. Спукана гума за мат Никол Джонс и поражение по колата след удара. Това е колата на австрийците Аргемайер и Кофлер, като Кофлер започва състезанието от 6-та позиция на старта. В това време в челото Анди Мерик намери начин да излезе на чел. Много хубава атака на Мерик срещу Дънкан Хюсман, който предпочета да не му затваря вратата на влизането в завоя. Още веднъж много късно спиране на Мерик без промяна на траекторията, което се оказа решаващо за успеха на това изпреварване. Жером Демай е в бокса след инцидента на първия завой, както и Чарли Фак с Нисана. Жълти флагове в първия сектор на пистата, а веднага след тях Войчех Лопало, който стартира предпоследен, успя да спечели една позиция срещу Мануела Костнер. Missed out Brad's hatch, but now they're back, so it's good. Stephen Merrick going great guns, of course he's driven. Отново сме с водачите, които се откъсват напред. Малко по-назад Павел Лефтеров прави атака срещу Мортал, но остана от външната страна и трябваше да се откаже. Преследването обаче и тук продължава. Еди Антон е вече 15-ти, не забравяйте, че той стартира 26-ти в генералното подреждане. Прозорът за спиране бокс е отворен, като Антон също ще спира и задължително трябва да престои там. Въпреки, че при него няма да има смяна на пилот, тъй като този уикенд той кара сам. Ще бъде интересно каква стратегия ще предприемат водачите и кога ще дойдат техните спирания в бокса. Лефтеров е успял да мине Мортал, а ние отиваме бокса за спирането на Еди Антон при механиците на София Car Motorsport. Ван дер Енде спира в бокса първи от лидерите на колоната. Проблеми с една от колите на Ауто Орландо, а видяхте, че Лефтеров успя да се изкачи на петото място, като българският пилот потегли 12-ти на старта. Доказателство, че и в GT4 въздушната струя на предния автомобил влияе негативно на задните. Лефтеров е преследван от две коли на КТМ, след като успя да се справи с тях малко преди отварянето на прозореца на бокса. Stop is ahead of him, Pavel Lefterov. Having a little
bodywork tussling there with Achim Mortal. Started on the front row, outside of the front row in his case here, gradually dropped back, but of course Mortal will not be happy to hand over to a driver who Макларените остават на пистата, но в този момент Анди Мерик решава да спре в бокса. Да видим дали Хюсман ще постигне стратегията му. Да, това се случва веднага. Сега всичко е в ръцете на механиците и дали пилотите ще успеят да се върнат без проблеми на трасето. Just coming into the pits, that is the face of experience. He halved that gap of nine. There's about a car and a half length distance between them. The mechanics doing all they can to try and get some cooler air. Now 33 gets underway. Стивън Патрик поема колата, която води в класирането, а след него ще видим и Люк Браун с другия Макларен. Патрик и Браун са много близо до Макс Кьобелт, който смени Ван дер Енде, но Патрик е отново начало, а Кьобелт след него. Разликите в челото отново са малки. Кьобелт има проблеми с един от по-бавните автомобили, а Патрик също трябва да рискува в първия звой, за да се справи с Кора Шумахер. Но така позволи на Кьобелт да го доближи. Dearie me, well that's Stephen Patrick cutting the first corner. That's why Cora Schumacher got in so tight. He cut the first corner, lost the balance on the exit, somehow managed to hold it. Well said. Then he hit a bit of debris. Let's hope that doesn't come into play later. Hope Cayman, she's not in the mix. Кьобелт трябва да намери начин да се измъкне пред Кора. Тя кара в средата на пистата, което допълнително го затруднява. Front through the Pirelli curve and now as they go down the hill. No? Still running in the middle of the track, and Max Cobalt would rather like her to run to the outside of the track, and this is giving breathing space back to Stephen Patrick. Cora's holding that middle line again. It's very tidy, very clean. This is the KTM crossbow with the white flashes up its wings. Даниел Римес смени Петър Тертинг по шетос номер 69, а той и Масимо Тресолди са догонени от Еди Антон. Румънският пилот на София Car Motorsport успя да се изкачи още по-напред в подреждането. 12-то място в общото класиране и може би първи подиум за него при аматьорите. Най-после този сезон това може би да стане факт. Много силно каране на Еди в квалификациите, а сега въпреки удара с началото демонстрира и отлично темпо в състезанието. But this is the one who'll be really gaining position. It's number 34. Can he make it stick up the inside of 74? It's a very neck. No problems at all as he goes past in a Lamborghini Gallardo. Успешна атака на Пилс срещу Крайхаймер, но в челото Кьобелт започва нова атака спрямо лидерите. Патрик пресича пътя на Кьобелт, за да не му позволи да го атакува на влизането за воя. Веднага след това обаче той пое към бокса и Кьобелт може да продължи да натиска. Влизането в бокса е заради това, че Патрик е бил върнат на трасето една секунда по-рано от необходимото и затова екипажът е наказан. Стивън се връща на трасето точно зад Антон, който в този момент атакува Масимо Тресолди и го изпреварва без никакъв проблем. Патрик загуби 10 позиции, а сега отново жълти флагове във втория сектор, заради излизането на Даниел Римес. Чисто завъртане на Римес завоя без да влиза в контакт с друг пилот. Колата му обаче затъна в зоната за сигурност и 10 минути при края на състезанието, чехът трябва да се откаже. Отново кола на сигурността пред колоната. Разликите пак се свиват и преследвачите на лидерите ще има шанс да атакуват отново. Или поне на теория така. Кьобелт ще поведе колоната при рестарта. Никакъв шанс за съперниците му, а Антон също реагира много добре по подновяването на състезанието. Румънецът води битка с Стивън Патрик, който преди наказанието беше един от претендентите за първото място, а сега двамата се борят за място в топ 10. Авансът на Макс Кьобелт нарасна застрашително. Браун си пробива път напред на старт финалната права, а зад тях Марио Нек срещу Мортал в една от многото битки между пилотите, каращи KTM този уикенд. Отиваме към последната обиколка. Патрик успя да изпревари Антон, а Браунс трябва да се отбранява от Марио Нек и Мортал. Brahms has that advantage of 3/4 of a second. It should be enough of a cushion. Stay ahead of Achim Mortal and Lennart Marinek. They're fighting so hard. Over curve.
Последен свой с Макс Кьобалт, много важна победа за него и Рикардо Ван дер Енде. Нов успех за Екрис, а малко по-назад Еди Антон спечели първия си подиум за този сезон в класа на аматьорите. Поздравления първо от Рикардо Ван дер Енде. Отлична работа и на двамата. Двамата увеличават аванса си в класирането след тази победа в Австрия. Радост и в бокса на София Car Motorsport. Росен Даскалов носи на ръце Еди Антон, който направи страхотно състезание и си осигури място на подиума. Най-после класиране, което отговаря на възможностите на българския тим. Подиум и за първи път този сезон и българския флаг на награждаването за второто място на Еди Антон. Росене, първи подиум за този сезон, сигурно сте много доволни. Да, разбира се, много сме щастливи. За нас тази купа струва безкрайно много, няма така обосновка в финансова величина, защото всички зрители, които наблюдават нашите мероприятия и прояви, знаят в колко пъти се разминахме на коса, колко грешки нашите млади пилоти, лош късмет и така нататък. Това е пето състезание за сезона и чак сега успяхме да се качим на подиума, това може да стане много предишни състезания. Много сме щастливи, сме доволни, имаме дребни щети за ремонт по автомобила, току-що освободиха парк Фермето и започваме да работим. Разбрахме, че днес всъщност Еди е имал и късмет, защото е станал част от този първи инцидент, който почти в началото на състезанието изкара кола за сигурност. С леки последствия се отървал, но цялото състезание е карал с изкривено кормило май. Да, точно така. На първия завой, при влизане в завоя, инцидент с два други автомобила. Един автомобил закача предното ни ляво колело. Повреден е калника, има отклонение в окачването, в сходимостта. Най-вероятно имам и крива штанга. В момента славаме колата на стенда и ще проверим точно за какво става дума. Но просто късмет, че все пак колата е много здрава и че се разминахме с толкова малко и успяхме да продължим и да завършим състезанието. Еди, поздравления, първи подиум за този сезон. Благодаря. Наистина направих добро състезание. Това е успех за целия тим. Състезанието беше много трудно, имаше голям инцидент в първия завой, в който се оказах замесен и аз с още 4 коли. Удари ме едно от поршетата, след което се ударих в предпазната стена. Но от удара воланът ми пострада и остана изкривен на една страна. От тук нататък състезанието стана много по-трудно за мен. През цялото време ли кара така? Да, от първата обиколка до финала. Това беше първото състезание, в което кара сам, от старта до финала. Това са 50 минути. Трудно ли беше? Да, наистина беше трудно, защото за мен беше като състезание за издържливост. Отделно имаше много инциденти и много пъти излиза кола на сигурността, но успях да завърша втори, тъй като и стратегията ни беше добра. Това е повече от добре, защото стартирах 26-ти, доста назад в класирането. Ти спечели може би 10 позиции. Да, около 10 места в генералното класиране. Но до финала не успях да изпреваря водача в нашия клас, тъй като беше много далеч напред. Загубих време заради проблемите с волана, както и заради по-бавните коли, които трябваше да изпреварвам. Беше много трудно. Шампионът за миналата година в пистовия шампионат Пламен Камбуров потегли от пол позишън в серия Макси в най-оспорваната надпревара от програмата на писта Русе. Но въпреки, че изпусна старта, Константин Маршавелов успя да догони съперника си в първите 4 обиколки и в петата го атакува на последния ляв обратен завой преди старт финалната права. Колите на двамата се закачиха, но пилотите бяха на мнение, че става въпрос за състезателен инцидент и Маршавелов поведе колоната. От тук до края на състезанието, т.е. до финала на 13-та обиколка, Маршавелов натрупа аванс от над 42 секунди, а това беше втората му победа за сезона, в който той отново се бори за титлата срещу Камбуров. Шампионът записа и едно завъртане малко преди финала, което спомогна за натрупването на изоставането му. А трети, на малко над 57 секунди от победителя, финишира Румен Киров, който си осигури качване на подиума.
Най-младият шампион в пистовите ни надпревари Иван Влъчков, който е и съотборник на Маршавелов, спечели победата в серия Туринг, като до финала достигна само един от двамата му сериозни преследвачи – ветеранът Стоян Апостолов. Другият претендент за победата, Станислав Паришков, отпадна заради повреда, а преди това се отвори капака на мотора му и той трябваше спешно да спира в бокса заради черен флаг. Паришков записа второ състезание, в което губи точки, а Апостолов финишира на по-малко от 4 секунди зад Влъчков, който точно в Русе миналата година дебютира с победа. Искрен Веселинов пък спечели най-оспорваната серия в Русе. На финала в серия Спорт той победи с малко над 1 секунда Александър Димитров. Според Искрен, моторът на колата му все още не е достигнал оптималните си възможности, като това трябва да се случи за състезанието във Велико Търново. Трето място на подиума зае Михаил Симеонов, като бившият рали шампион в клас А6 стартира в пистови надпревари само пред родна публика в Русе и завърши на 9 секунди от победителя. В серията за автомобили извън трите серии на нашия шампионат първите три места заеха Иво Иванов, Ивайло Христов и Велизар Ганев. А за първи път тази година на пътен възел Христо Ботев стартираха и участниците в румънските пистови шампионати Dacia Logan и Volkswagen Lupo. Тази година отново гоним шампионска титла и сме с малко по-различна стратегия. Няколко пъти стартираме от втора позиция, но нали, така отваряне са позори да изпреварим. Доволен съм от състезанието, много добра организация. Росен Дъсколов, който е организатор на самото състезание, много дига летвата. Дано и другите организатори да погледнат от него, да вземат пример и да направят така един по-добър облик на моторспорта. Най-трудният момент? Най-трудният момент беше изпреварването. Не знам дали забелязахте, но имаше и контакт между двата автомобила. Но все пак това е състезание. Води се рейс инцидент. С Пламен си поговорихме нали, дали има някой виновен в цялата ситуация. Всичко е наред, няма сърдите. Всичко е добре, когато завърши добре. И доста от преките ми конкуренти по принцип отпаднаха. С Симеонов и Ерменко имаше проблем в скоростната кутия, но като цяло се получи добро състезание. Първо състезание с новия ми мотор, колата се представи добре, всичко като цяло мина перфектно за мен. Кой беше най-сюблимният, най-трудният момент? Много ме натягат броя на обиколките, защото миналата година шампионата беше в друга форма, два пъти по 6-7 обиколки, а сега е 13 или 14 обиколки, в зависимост от дължината на трасето и доста ме натяга дългия броя на обиколки, иначе като цяло всичко мина добре. Едно много интересно състезание, механиците работиха постоянно, защото вие сами видяхте дъжвали, пистата изсъхва, пак завалява. Аз съм доволен много от колата, от механиците. Искам да благодаря на Росен Дъсколов за прекрасната организация, за прекрасната писта и до година, ако има, пак сме тук. Кой беше най-трудният момент за тебе? Най-трудният момент беше преди състезанието ми днес, защото се чуехме дали да излезнем с мокри гуми или с сухи, но с времето разбрахме, че по-добре е с сухи, защото пистата изсъхна напълно.